И понеже сме още на улица Кирил и Методий, ето, искам да ви покажа къде сме в момента. Това е сградата, в която е един от основните ни офиси, като имаме разположени на още 2 места. Четвъртото място се строи в момента и имаме така доста планове да подобрим нашата офисна среда. Търсим хора за екипа. Още не е много официално. За сега провеждаме срещи с препоръчени хора. На нас ни трябват хора, които да са в нашата енергия, които да могат да ни представляват пред инвеститори и да работим за тях, както е било винаги през тези 30 години. Темата на тези видеа е точно за това. Как от една къща на Ресен сме стигнали до офис в тази сграда. И ще има много да разказвам.